Ами, да, в цялата ми спортна кариера съм получила почти всичко от моята държава. Много съм щастлива, че аз съм една от първите, които получават този почетен знак Венец на победителя, и мисля, че това е много голямо благодаря към моите спортни успехи, въобще за хората, които са работили с мене и са ме създали. Аз съм такъв човек, че съм се отдала кариерата и живота съм си го отдала на спорта, затова още повече оценям този жест. От тук нататък със сигурност се надявате и още повече български спортисти да получават такива и медали и в момента от Олимпиадата. Това ли е, натам ли са насочени главно мислите? Аз първо мисля, че българите сме много талантливи и кадърни хора, така че дай Боже повече кадърни българи успели да бъдат награждавани с този почетен знак. А що се касае до Олимпиадата, аз искам пожелавам на моите колеги само да са живи и здрави. Тези, които ще първа предстоят да печелят квоти, да спечелят и само с много голямо самочувствие и късмет да участват и да не се плашат от големи имена. Мъчно ми е, мъка ми е на сърцето, че отбора, който обедини цяла България миналата година и въобще, който ни направи горди, че сме българи, нямаха шанса, нямаха късмета да покрият олимпийски норматив, така че те много ще ни липсват. Специално на мен е много ще ми липсват в Рио де Жанейро.